други хора, за мен благотворителността е една добродетел, която трябва да се покажа винаги, да не е пресилена и да го правиш от сърце. Добротата краси човека и всеки, който може да прави добро, нека си каквото може да помогне. Дори да е една усмивка, тя би била отвлечение за някакъв. Освен на големия концерт в помощ на подкрепа на нашия съграждан Дмитри, някакви базари, както се среди концерта ще има предпределен базар, който се включва много асеноградски фирми, имаше много доброволци с ръчно изработени сувенири, картини, които може да помогнат. Ако ти не кажа, каква сума ти е най-голяма?